Сега ще ви покажа как бързо и лесно да си направите такава обемна и повдигната опашка, без да е нужно да си топирате и да използвате мрежички. Първо си слагам гел в корените, за да мога да загладя косата хубаво назад и да не стърчи от никъде. И след това разресвам и заглаждам косата с гребен или четка. И след като съм я загладила добре навсякъде, я връзвам на по-висока опашка. Вие може да я вържите и по-ниско, но на мен не ми отива и се харесва много повече с по-висока опашка. След като съм я вързала, минавам още веднъж с гел, за да съм сигурна, че няма да има стърчащи коси. После използвам ситен гребен, за да загладя косата още по-добре. И след това си взимам един друг черен ластик. Може да използвате и силиконов, но аз лично предпочитам този, тъй като се получава по-хубав и по-голям обем. Връзвам го малко над първия ластик и стягам добре опашката. И вуаля, получава се страхотен обем, без никакви усилия, супер бързо и лесно. И обема се издържа цял ден, а ако накъдрите опашката и увиете кичур около ластика, се получава страхотна прическа, подходяща за официален повод. Надявам се видеото да ви е било полезно и да ви е харесало.